Хора, днес ще танцувам на доста фанк песни. Мисля, че са около, не знам, 7-8. Ще танцувам. Вчера пуснах едно видео, което въобще не събрах гледания. Събрахме само 2 гледания. Хора, моля ви, гледайте ми видеята. Айде, да започваме. Опа. Първият е фанк. Ще бъде, чакайте, една секунда слова. Хора, ето го първи фанк, чакайте само да върна. Оф. Хора, това беше първия фанк. Сега нека пуснем втория. Чакайте, ще кътна. Чакайте, хора. Каквото и да ти правя. Пак реклама. Ето, хора. Мартия, ела. Това беше. Ето го следващия фанк. Това беше фанкът на фанковете по-скоро. Бяха 3, не ми се снима повече хора, сори. Утре ще пусна пак някакво видео.
Надявайте се. Ако ми стане време, ще запиша някой видео. Добре, сега нека кажа, абонирайте се за канала ми, дайте лайк на видеото и коментирайте видеята ми. Защото знам, че въобще никой не е коментирал нито едно от моите видеа, но абсолютно нито едно. Моля ви, хора, просто направете какъвто си искате коментар, но без хейт. Защото ако е хейт, ще ви махнем от канала ни и нямате да имате достъп. Така че не дайте да хейтите, хора. Приятно гледане на това видео. Приятна вечер, приятна сутрин. Не зависи кога гледате това видео, но иначе приятна вечер и приятна сутрин. И да спите добре, ако гледате през нощта. Айде, чао!